Те тук с последната си изява, с която всъщност се класира за тази фаза от надпреварата, така че ще видим как ще се справи във втората си битка от категория до 54 кг на турнира Странджа. Начало на срещата, която предхожда поредната с българско участие. Първо обаче Шахзод Музафаров срещу Сачин. Тежко попадение на Музафаров. Добър изкивач след това на узбекистанския боксьор. Опитва се Сачин да избегне ситуацията, прихващайки се за своя съперник. Получава обаче ляво куше. Тук малко на посоки пусна лявата си ръка. Притиска въгъла. Шахзод Музафаров, свой опонент. Намира го с лявата ръка, след това потърси комбинация, сякаш, че усети момент подходящ за нещо подобно, но не му се случиха нещата. Те са прав в лицето на представителя на Узбекистан. Пъркът от къса дистанция за Сачин. Сега един и в тялото. Пострада сериозно защитата на състезателя от Узбекистан Музафаров. А пъркът и в неговото лице обаче. Извини се, Сачин. Прави впечатление уважението, което демонстрират представителите на индийския национален отбор, както при мъжете, така и при жените, към решенията на съдиите и към своите опоненти, което е, разбира се, най-важното. Да, съм прав. Като за край на този рунд в полза на Музафаров. Но рунд изцяло в полза на Сачин. Това показва решението на съдиите. Начало на втори рунд. Да видим сега дали ще промени нещо в своето представяне състезателя на Узбекистан. Като цяло, националният отбор на тази държава показва страхотна подготовка.
не случайно, както вече казахме, там ще бъде и световното първенство по бокс. Узбекистан приема мондиала. В тази връзка трябва да внесем едно важно уточнение. Вчера стана въпрос кои са състезанията, които ще дават квоти за Олимпийските игри. И поне на този етап категорично трябва да кажем, че е световното първенство, организирано от АИБА, няма да бъде сред тези турнири. Европейските игри ще дават квоти за Олимпиадата, така че към тях насочват цялото си внимание всички наши състезатели и техните треньори и щабове. Променя кой знае какво Музафаров, така че нищо чудно отново да видим рунд в полза на Сачин, който е далеч по-добре разчетен от към използване на силите си, на дистанцията си, както сега видяхте. Тук обаче получи тежък удар. Прихваща ръката на съперника си Музафаров за пореден път, за шести път може би. Дясно куше в лицето на Сачин, който нямаше накъде да бяга. Беше върнат напред от въжетата. Много неприятен момент за него. Имаше и малко късмет тук Музафаров. Внимава с използването на предмишницата Сачин. Това беше посъветен той от съдията. Подразни се Сачин. Имаше защо да бъде така. Сега се извинява, но беше връхлетян от Музафаров. Нямаше какво друго да направи, освен да го изблъска. Иначе щеше да падне на земята. Десен прав. Добра комбинация от Сачин. Още две попадения. Кара дясно куше Музафаров, но прекалено късно. А и втория рунд вече приключва. Поздрав между двамата. И една последна пауза преди заключителната трета част. Предишната среща на Сачин и въобще на всички представители от Индийския национален отбор направи впечатление, че активно разпускат, крайниците им са веднага обгрижени от помощник треньора. Циркулирането на кръвта, разбира се, е от съществено значение. Последен рунд от сблъсъка между Шахсоп Музафаров и Сачин Сачин от Индия. Дали това не беше някакъв малък трик с цел увеличаване с няколко секунди на паузата? Едва ли? Скочи, буквално се хвърли върху опонента си Музафаров. Предупреждението беше към Сачин, въпреки че трябва да кажем, че и Музафаров не действа кой знае колко чисто в тази ситуация, дори беше на сантиметри от това да използва лакътя си. Сега добър десен прав за Сачин, след това и дясно круше.
просто се опитва всячески да отблъсне от себе си своя съперник Сачин. Достатъчно време има. Идея си нямам защо поглежда към ъгъла на своя тим Шахзод Музафаров. Сякаш че се интересува колко време остава. Тежко попадение в стомаха му. След това и дясно круше в неговото лице. Съвсем стана неприятна ситуацията за Шахзод Музафаров. Ето че той връща. Връща се пак един удар. Предизвикателно поведение от Шахзод Музафаров. И сега тежък удар с дясната ръка. Продължава да увеличава дистанцията. Сачин. Какво беше предупреждението към него сега в случая? По-скоро ставаше въпрос за подхлъзване на Музафаров. Десен прав, след това и ляв. Десен оверхенд за Музафаров. Срещата при тези възгласи от трибуните. Музафаров се надява на нещо повече като крайно решение, но по-скоро нещата клонят в посока неговия съперник. А вече виждаме и как Ясен Радев очаква своята поява на ринг А. След броени секунди ще го видим в акшън. Победа за Сачин от Индия, който продължава напред в надпреварата в категория до 54 кг. Последната среща от тази тегова дивизия е сега. С българско участие един срещу друг излизат Ясен Радев и Томазо Сцяка.